Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Farming Simulator и отново ще бъдем фермери. Благодаря ви на вас разбрах, че като съм включил етия там да правят автоматично простотиите, реално те ми взимат пари. Опа. Така. Дайте. Опа, не тука. Карта. Картата как беше? Не first person, карта. Добре, момент само. Имаме фарове, имаме глупости, тия фарове никога нямаме потряд, то се знае. Как беше картата, бе? Мач, просто ще цъкне escape. Момент, така, цъкаме. А, ето е карта. Map overview. Мога да зумна, реално. Моля да чекпойнт на някъде. Визит. Ала, то ме телепортира направо. Вау. Така. Трябва да търся тук раута. Реално аз май мога да си работя в момента, ето тук имаме, я да видим, така. Пише ми R2, проче това да си го купя. Така. Ария... номинал валю мали много бе. Значи... мога по принцип да работя май тук. Time for the mission, да. Добре, дайте да поработим. Така, имаме 6 минути. Па за тия 6 минути дали ще направим нещо. Така. Пиши ми... 3V. Така, дали в момента ще правя нещо. Left B. Търн. Пръскачките... Оооо! Поливаме! Добре. Тук няма ли автоматично? Не, няма. Добре, как да разбера дали наистина поливам или не? Ох, брал си я лайката. Нямам никаква идея дали поливам. Просто пръскам. Така. Това го вдигнах, това го пуснах. Пичове! Да се надявам, че вършим работа, я да видим. Има ли някаква разлика? Ушима. Така. Продължаваме. Виждате, земята става някаква по-различна. Трябва май по-бързо да карам. Ето така. Добре се справям. Не, надолу, е така. Момент, за да мога да гледам хубаво. Дали трябва цялото да го направя или не, това никой не знае. Поне аз не знам де. Вие може да знаете. То за 6 минути възможно ли е да го направя това цялото? Ей това там, ако знам какво е, просто е вала. Знаете ли какво? Минавам още един ред и се връщам за онова там другото. Тук имаме семена, които обаче не съм пуснал. Добре. Абе, той да ми даде някакви пари, па... ще го оправим. Защото видях, че аз съм с 2000 в момента надолу. И трябва да оправим тия неща. Тъй. Ох, чакайте, че на тук съм... полил. Абе, не ме бива много за фермер, ама... ще стана фермер. Ще се мъча, пък да видим. Между другото навън от този шибан сняг хора, за хората, които са с малко по-дълга коса и средна. Мале, колко е шибано да сте с такава коса като моята, леле. Тя е първата зима с това чудо на главата. И е просто ужасно. Просто, като си сложиш шапка, ставам като, не знам. Като някакъв изрод после. Охай да го довършим, защото горе виждате в... де стига, това май не е времето, защото тази лойка трябваше в момента да е на средата. А в момента това мисля, че ми зачита колко процента съм успял да го направя. И така като гледам съм се справил доста добре. Па не знам. Така, това на тук съм го минал. Да завъртим. Ето така.
Подгледам по-голямата част, съм я оправил. Той е по-тъмно някакво. Но ми е трудно да преценя, понеже съм си намалил малко брайтнеста и контраста като цяло на монитора. И още мъничко. Добре, мисля, че ще успея на време. Аре бе, запълни се кръгче! Запълни се! Нали пишеше 70 хиляди бе, какво е това 2000? Бле! Аз все пак получих пари бе, доволен съм. Така. Йони се намери кола да ми пише. Така, тук има някаква по-голяма площ. Мога да посетя собствените си. Така, момент. Good jobs in cam, глупости и алабала. Единствено... Искам да ми помогнете с тия собствените неща, ако някой разбира повече от играта, защото аз научих как... Оу, тук какво имаме? Научих как да работя за пари. Единствено обаче не мога да разбера как да си... тук има... Мога да взема чука. И какво? И какво мога да го правя този чук, бе? Да си чупа главата. Дроп, трол. Изтрало ми е. Това май е за бензина. Тук какво е, я да видим. Така. With this big bags you can refill your tools with C10 fertilizer. Once your once they are empty, you have to buy new ones from the shop. You can find them in the pallets category. Добре. Too heavy, добре. Значи... Аз забравих какво прочетох, е ми живи и здрави. Тук... Момент да видя какво имам. Подскачам. Така. Вътре има кокошчици! Чувам ги как кокошкат. Момент как да... Как откодякат бе, защо кокошкат казах. Така. Момент. Знам, само не знам как се влиза. Ей, тук трябва да са някъде бе. Те са в задния двор! Кот. Здравейте, коки! Как да ви нахраня? Има ли яйца? Има яйца! Едно яйце, две яйца. Черната кокошка, това е... те са някого черни овце тук. Хранилките се надявам да имате ядене, така. Това нещо забравих как се казваше. Но все тая. Знам, че някъде изсипах. И то доста момент. Да видя какво става в тази ферма. И може би ще отида да поработя още малко. Освен това, категории. Така. Като като имаме, ето ги тия, дето ги гледах преди. Виждате, може си ги, ако искам. Често казано, трябва малко по да съм навътре в играта, за да знам какво да правя. Момент. Как си върна категорията БК, така браво. Имаме резачки. Често казано, позварна да струва $1000, евро, добре. Некой знае колко скъпа. Да видим какво е това. Ето така. You have you can put them here and save some money in return. Тук трябва да ги оставям тия, тия балите или там как се нарича. Добре, значи... не знам защо сензитивито на мишката ми е ужас. Вижте, минавам целият мауспад и правя това. Дори няма... Чакайте. Има 180 градуса някъде, но това е адски малко. Преди сензитивито трябва да ми е малко повече. Не знам защо така. Плюс играта в момента виждате горе и тук някъде. Да, черничко. И долу виждате черничко, защото... Просто реши да багяса. И не иска да ми се включи на фулскрин. Може би от това е проблема с мишката. Нямам никаква идея. Така. Помня, че това нещо гостувах там. Момент сега, качвам се. Чайте, че това чуро назад на много трудно се кара. Мале, ако му... Абе, аз имам вулан, бе, защо не го изпал? Не, ще е много трудно. Мой вулан не е толкова качествен. Нали, не е толкова много градуси. Exit start filling. Quit. Така и сега какво? Това мога да го изсипя там и да спечеля пари, така ли? Я да видим.
Барали изно да септят хир. Добре, да какво беше тука септят? Хм. Нещо съм грешка. Момент. Да видим картата. Types growth, кое какво си такова. Soil, needs, дъра-дъра. Така. Loading up. Какво е? А, тук такова. Shop. Добре, тук какво се продава? Да, но моли да разбера... Момент. Значи тук има едно такова, дето се разтовара. Но това не е нашето. Добре, значи тук трябва нещо друго да таковам. Както ви казах, забравям много бързо. Момент. Ще пробвам с weed. Да. Оу, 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 чайте, много бързо карам, много бързо карам. Знаете ли какво, няма да пробвам всичко, просто ще разбера. Какво е и следващия път ще го направя. А сега да отидем да поработим, ето тук да речем. Така. Тук има работа, предполагам. Да, има, ето така. Ар. Ето тук е била истинската цена. Това е валюто. Добре. Единственото, което mission progress is not saved when saving or quitting. Добре, time for this mission 8 минути. Имаме това, имаме и това. Аха. Пичове да започваме, няма да зера се науча на повече неща в тази игра. Момент, че малко шибано се кара този трактор. Мале, какво е това чудо, бе? Баси големите греблета, човек! Пернон. Уля-ля! Това е толкова яко! Мале, гледай как гребе само. Уее, май полето не е никак малко. Фолд. Мога да чейндж на туа. Ама не така, като гледам работа, така че няма нищо да пипам. Момент, че малко си изместих траекторията. Гумите отзад остават. Мале, играта е много яка. Горе-долу го прецених кога да завия. Там оставих много малка част неоправена. Супер, супер се справям. Поне така мисля, де. Ако мога да се справя по-добре от мен, нормално, има повече опит. Гледайте само как отзад остават следи. О. Жалко, че това не мога да го включа автоматично. Ще ми вземе пари, да, но се тая. За 3000 долара си заслужава адски много. Аз към мога си направя мале колко пари. Аз просто ще игра извън клиповете, за да мога да се развивам някакси, защото... Ако само с клиповете се опитвам да се развивам, ще се бъде много трудно, май. Така. Но аля, аз още не съм минал 50% от това ли, бе? Мале. Добре, ще успеем, имаме достатъчно време. Ето вече са 50% някъде. Защо ги минах? Прекрасно. Лати, това за гумите няма да се махне скоро. Яко си е, яко си е. Проблем обаче е, че в интернет, доколкото съм гледал, има адски много туториали. И все са за различни неща, понеже играта разполага с много неща. Не разполага само с едно нещо. Което я прави изключително трудна стратегически. И
изисква адски много мислене. Нали, за хората, които са играли предни версии глупости, може да е лесно, но аз игра за първи път Farming Simulator оригинална версия и игра по-сериозно. Преди съм я свалял само за да видя какво представлява. Не съм изобщо играл. Добре, остана ни още една четвъртинка да минем и сме готови. Караме с 53 км. Вау. Ми се струва, че е бавно. То реално е бавно. Ужас. То даже няма да се налага май да минавам цялото. Както гледам, аз и сега ще приключа. О, все едно самолетизита се чува. Бива, а, what the fuck? Хора, момент. Нямам идея защо, но на OBS-а, това беше намалено на 0. Значи не е изключено, а е намалено. За бога, аз не пипам никога настройките си по OBS. Защо се... Съжалявам за това, че началото не е имал никакъв звук. Нали, почти никакъв, то се чува много тихо. Но от моето дърдорене едва ли нещо сте успяли да чуете. Всеки момент финиширам. Е, там трябва да... Да. Аз даже няма да стигна и до края. Това просто ще ми даде кинтите и ще приключа. Айде, бро. 3000 еврака в джоба. Тайм бонус. 1000 евро тайм бонус. Абе, България, ако се даваха такива тайм бонуси, това ще бъде нереално. Вау. Добре, имаме 26 000 в кеш. Когато разбера малко повече за играта, не че сега не знам, до сега да чува, както виждате, вече знам да изкарам пари глупости. Всеки път ще се научавам по нещо и вие ще ми помагате. Освен това и аз сам си помагам като играя и гледам. По-натам ще, нали, ще ви питам вас какво да правя, нали, какво... What the fuck? Аз съм мечка. Вау! Те ли се подарват? Еми, пичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, може да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. What the fuck? За да мислите всеки ден. Боричак с мен, ще си им следващия клип. Чао!